през чат. Записваме днешния вебинар, за да можем да ви го изпратим след това и да може да се връщате към практиките на учителите. Здравейте от София, от Пловдив, начални учители, учители по български, село Дорково, здравейте. Здравейте от Ихтиман и Мирково. Много се радвам. Била съм в Мирково преди години. Търговище. Имаме представители на населеното място на двама от участниците. Монтана, здравейте. Село Лясково, учители в начален етап. Видин, здравейте. Чудесно. Имаме много населени места, основно учители, педагогически съветници. Много се радвам, че се събираме. За новодошлите записваме вебинар, за да ви го изпратим след това. Ахелой, страхотно, здравейте, Айтос. Имаме участници от цяла България. Много учители по български и по математика, основните предмети за националното външно оценяване. За новодошлите записваме в чата от кое населено място се включваме и ако сте учител, по какво преподавате, ако не сте учител, с какво се занимавате. Основно имаме учители. Село Опан, здравейте! Люба, виждаш ли вече презентацията? Виждам вече презентацията. Моята колежка Лили е техническо лице на днешния вебинар. Благодарение на нея ще виждаме снимките, видеята, които са подготвили нашите участници. Сега накратко как работи форматът вебинар. Имаме 4 участници днес, които ще представят практиките си. През цялото време можете да задавате въпроси към тях. Най-добре е да ги слагате в бутончето Q&A, което го виждате долу на лентата в Zoom. Ако не ви се появява веднага, от трите точки More ще го видите също, Q&A. Там ние най-лесно ще ги виждаме, за да ги задаваме към участниците. В чата може да пишете други коментари, както в момента си споделяме кой откъде се включва. Докато участниците говорят, може да записвате своите въпроси в секцията Q&A и аз ще им ги задавам след като свършат техните презентации. Последно, защото виждам, че още повече хора се включват, записваме вебинара, за да може да ви го изпратим заедно с още ресурси, които участниците са ви подготвили. Малко предистория, как се роди този вебинар с учителски практики. В началото на годината представихме едно изследване на Заедно в час, отличниците на НВО, за които не говорим. Това изследване е плод на няколко месечна работа, в която анализирахме резултатите по български и математика след 7 клас от миналата година на училища от 4-та и 5-та група според наредбата за финансиране на институциите. Това са училищата, където родителите са с по-ниско ниво на образование. Идентифицирахме училищата, които постигат над средните за групата си резултати по двата предмета. Говорихме с учители, директори, експерти от РУО в областта, за да разберем къде има наистина устойчив напредък. И идентифицирахме няколко училища, в които имаше данни, че тези резултати се дължат така на дългогодишна устойчива работа. И посетихме 6 от тях на терен. Наблюдавахме уроци, говорихме с учители, с родители, с медиатори, с директорите, с регионалните управления на образованието и търсихме какви са тези практики, какво правят тези училища, така че да постигат ръст в своите резултати по български и математика. Включително някои от училищата бяха постигнали и резултати над средното за страната по математика. В
Края на проучването обобщихме няколко фактора, които според нас са общи за всички изследвани училища. Аз ще ги представя сега накратко, а след това участниците ще се включат вече с конкретните учителски практики, които някои от тях наблюдавахме и на терен в училище. Какво видяхме? На първо място много са важни нагласите на учителите и ръководството на училището. Видяхме много силна воля и желание за промяна. Видяхме силна вяра, че всяко дете може да успее да постигне високи резултати. Директорите на всички изследвани училища бяха визионери, имаха ясни цели за училището, имаха цели, които колектива препознаваше. Освен това, училищата, всички, които посетихме, използват много добре всякакви програми за допълнително финансиране и имат много ясен план за квалификация на учителския колектив. Други фактори, които видяхме, бяха в областта на преподаването и подкрепата на учениците. Видяхме много съвременни методи на преподаване. И важното тук беше, че всички те се осланяха на това какви са нуждите на учениците. Имаше много голям фокус върху допълнителната подкрепа по български и математика, както и върху езиковите компетентности на децата, които имат различен от български майчин език. Това, което учителите в тези училища използваха и все още използват, разбира се, са много занимания по интереси, възможности за пътувания, така че децата да излязат от населеното място и да могат и по този начин да развиват уменията си, участват в конкурси учениците и това ги мотивира още повече и накрая помага и за техните резултати на изпитите. Третата обща група фактори, които забелязахме, беше много активната работа с родителите и общността. Навсякъде имаше медиатори, в някои от училищата те бяха и част от екипа. Видяхме различни форми родителите да бъдат ангажирани, изнесени родителски срещи, различни събития, в които родителите поемаха роли. И тези училища също имаха и много активни партньорства, както с местни институции, така и с граждански организации, които им помагат да преподават по-ефективно и да управляват училището си още по-добре. Всички тези фактори в крайна сметка водят до академичен напредък на учениците. Това, което видяхме от изследването на анализа на данните след НВО. Днес сме поканили 4 учители от тези училища, в които ние посетихме. Те са тук, за да разкажат част от практиките си, да отговорят на вашите въпроси и са подготвили ресурси, които ще ви изпратим след края на вебинара. Представям ги накратко. Йохана Цветанова е учител по български език и литература в основно училище Свети Кирил и Методий в село Горни Дъбник в област Плевен. Стойна Кичукова е старши учител по музика в трето основно училище Петко Рачов Славейков, град Търговище. От същото училище се включва и Елена Цонева, старши учител в начален етап. И четвъртия ни участник е Атанас Атанасов, медиатор и учител в занималния в основно училище Иван Вазов, село Устрем, област Хасково. Сега те ще започнат своите представяния. Напомням ви, че през цялото време може да задавате своите въпроси в секцията Q&A в Zoom. Ако не я намирате, може и в чата. Разбира се, ние ще преглеждаме през цялото време и ще задаваме въпросите към участниците. За хората, които ни гледат в Facebook Live, може да пишете коментари, разбира се, и там. Ние ще следим и ако има въпроси към участниците, ще им ги задаваме. Добре, да започваме и ще си позволя да започна с един мой въпрос към всички 4 участници.
Кои са най-големите предизвикателства, които срещате в работата си? Заповядай, Елена, защото те виждам най-горе на снимчица. Здравейте! Най-голямото предизвикателство, разбира се, е състава на учениците, с които работим, тяхната адаптация към училищната среда. 90% 90% децата са от уязвими групи, не говорят български и се стремим да направим и невъзможното, за да се получат добри резултати. Благодаря ти. Да преминем към Стойна, защото тя е твоя колежка в трето основно училище, макар че преподава в още едно училище в Търговище. Да, преподавам и в четвърто да. основно. Най-големия проблем в прогимназия, понеже преподавам там, при нас са огромния брой отсъствия, лошо поведение, с което влизат и са неконтролируеми, непрестанното говорене на език различен от български, с вулгарни реплики, много физическа агресия, липса на увереност в своите академични знания. Това беше картината, с която започнах в това училище преди 9 години и мисля, че имаме уникален напредък. Мисля, че Елена Цонева също може да го потвърди. Радвам се за резултатите, които сте получили вие и за за вниманието, което давате на нашия екип, защото те наистина са изключителни професионалисти и много добри преподаватели и педагози в трето основно. Благодаря. Благодаря ти. Малко по-късно ще чуем как отговаряте на тези предизвикателства. Атанас, заповядай. Атанас е и учител, и медиатор в село Устрем. Здравейте на всички. Първо, най-голямото предизвикателство е да работиш в училище, което е с, както нашето, пета степен на уязвимост. Предизвикателството при мен е, защото за мен деца виновни няма. И предизвикателството за мен е да достигнеш до родителите. Да достигнеш до родителите и там да извършиш тази промяна. Тоест, към по-добро. Защото всеки ден ние като колектив, всички, аз съм го казвал много пъти, защото сам учител, работиш в подобна среда, няма как да се справи. Тук е нужен колектив и много добър директор, който да застава зад нашите идеи. Нашият директор е точно такъв човек, който застава зад нашите идеи. Понякога, дори да се струват безумни идеите, мисля, че се справяме. След малко ще разкажа за това, за да не бъдем много злобен. Това е общо заето. Това са предизвикателства. Те са всеки ден различни. Благодаря ти. И Йохана, учител по български език, село Горни Дъбник. Здравейте от мен. Първо да се съглася с всичко казано до тук от своите колеги. Ще се опитам да не се повтарям в това, което казаха те и ще добавя нещо конкретно от самата класна стая. Работата с деца от уязвими групи предполага работа с един разнороден клас. Много ученици с специални образователни потребности и според мен един учител, който уважава себе си, би трябвало да се старае да включва всеки един ученик, въпреки неговите трудности и неговите бариери. Затова, според мен, най-трудното е да създадеш един такъв урок, който да ангажира всеки един ученик, като започнем от тези, които все още не познават буквите в прогимназиален етап, тъй като аз преподавам в прогимназиален етап, до тези, които се подготвят за олимпиади, целят се за високи резултати на НВО. Самата адаптация, която е така целенасочено заложена в наредбите и много трудно приложима. Това е трудността в моята работа. Благодаря ти, Йохана. И направо ти давам думата за представянето на твоите практики.
Може да задавате своите въпроси към Йохана през цялото време, докато тя говори. Ние ги отразяваме и ще ги зададем веднага след нейната презентация, тъй като след това Йохана ще трябва да отиде на един хубав повод, ще получи наградата Рицар на книгата след малко, така че я поздравяваме още от сега и заповядай, Йохана, за твоите практики. И сега мисля, че е моментът да кажа как реално се случва това ангажиране на учениците, как се старая да преборвам тази трудност. Вече споменах, че работя с много ученици с специални потребности. Във всеки един клас има такива, които, разбира се, са на различно ниво на усвояване на знанията, имат абсолютно различни бариери и различни възможности. И това беше първата моя трудност, влизайки в класната стая. И все още, може би, ми е трудно да приема, че учениците просто имат един праг, с който ние трябва да се съобразяваме и не винаги да изискваме на 100% от тях. Затова какво правя? Искам да бъда по-конкретна. Какво правя по-точно аз в класната стая? Първото нещо, което според мен е адски важно при работата с ученици с специални образователни потребности, но и при ученици в норма, е това да използваме много визуални опори, тъй като ученето само чрез слушане или само чрез четене не дава така високи резултати, защото просто учениците няма такава висока степен изградено умението да си представиш. Абстрактното мислене им е много трудно. Затова винаги, когато учим произведения по литература, аз рисувам на дъската, за да можете да имат някаква визуална опора, да си представят. Може да видите на слайда един работен лист, който съм взела от сайта Преподаваме БГ, по една приказка, като картинките представляват епизоди от нея, учениците изрязват, поставят, съставят заедно план. Тоест, според мен, на първо място винаги трябва да се опираме на някаква визуална опора. Дали ще бъдат картинки, дали ще бъде нещо, което рисуваме на дъската, дали ще бъде гледане на някакви филми по литературните текстове, за да може просто информацията да бъде представена по няколко различни начина. Не само чрез четене, не само чрез гледане, чрез различни образователни игри, за да можем да включим и движението у учениците, тъй като аз смятам, че те помнят по този начин. Това, което може да видите на снимката долу-горе в средата, е всъщност едни щафетни игри, които провеждам, когато имам възможност, включвайки предмета физическо възпитание, като разбира се винаги има уловка, тъй като съм учител по български език и литература, накрая има някакви въпроси, свързани, например, с местоименията, с причастията. Така че учениците са разделени на отбори, трябва да преминат през някакви предизвикателства, засичам им време, но обикновено винаги печели този отбор не който е най-добър по физическо, а този, който си знае примерно местоименията или това, за което ги изпитвам. Така че можем да преминем към следващия слайд. Друго, което аз правя, разбира се, това е върнатата класна стая. Тя няма как да бъде приложена с всички ученици, но тук вече става въпрос за преподават тези, които са на по-високо ниво, и другите, които имат нужда от това да затвърдят знанията си отново. На снимката не знам колко добре се вижда, но може да видите една моя ученичка, която обобщава знанията си по разказа една българка. Друга любима игра, която играе в класната стая, любима на мен и любима на учениците, е играта Познай кои съм аз. Тя е много приложима и не изисква кой знае какви материали, дори не изисква особено много време, тъй като може да бъде играна дори ако случайно останат 5 минути в края на учебния час или пък за начало на учебния час е едно добро съпущане, например, в първи час литература в 7 клас. Играта Познай кой съм аз е с доста прости правила. Аз съм купила тези очила, които може би виждате. На тях има пространство, където може да се напише някой литературен герой. Но ако нямате такива очила, не можете да си изработите, винаги може да поставите ученик пред бялата дъска, да напишете един герой и те трябва да го познаят. Ученика, който е с гръб към дъската или този, който носи очилата, трябва да познае героя. Това е доста популярна игра, като задава въпроси, на които класът да отговаря с да или не. Смятам, че е доста продуктивна игра, учениците се забавляват, всеки един от тях участва
от една страна този, който е с очилата, познава, мисли, от друга страна е класът, който трябва да отговори, на който му е интересно как реално ще се справи той с очилата. Друго, което учениците обожават, е когато учителите се включват в тази игра. Разбира се, този, който пише литературния герой, не е задължително да бъде учителят. Той може да бъде и ученик. Или учениците много обичат, така да се каже, да ме изпитват, да видя дали аз ще позная героя. Тогава пък аз обичам да ги изпитам с малко по-сложни въпроси. Нещо друго, което правя, обичам да създавам различни игри и тъй като съм голяма фенка на формата Стани богат, на играта Стани богат, аз създадох моя игра, наречена Стани отличник. Като правилата са абсолютно същите, като на Стани богат. Имам жокерите, които могат да използват. Верният отговор се отцветява в зелено, грешния в червено и когато ученик сбърка, се връща от началото и трябва да мине отново през въпросите. И смятам, че този начин е доста ефективен, тъй като минавайки няколко пъти през въпросите, те щът ги познават в крайна сметка и разбират. Може би и любимото нещо, мое лично, което правя и е заимствено от моята учителка по български език и литература, това е театъра в класната стая. Начин, по който учениците наистина съпреживяват учебното съдържание, като аз ги разделям в ролята на сценаристи, на актьори, на режисьори, на оператори. Това, което може да видите на снимките, мисля, че се вижда добре, е разказа Косачи, като учениците са облечени като петимата косачи, имам си и разказвач. Това момиченце, което е най-отляво, всъщност е моята сценаристка, която написа сценария. Не знам, може и мен да ме видите там в ъгъла, с лилавото съм аз, пускайки допълнителни ефекти. Заедно с класа, разбира се, коментираме какви да са ефектите, дали да има някакъв музикален фон, така че да се получи една кратка сценка. Доста често я заснимаме. Учениците обичат да се гледат, обичат да се коментират кой как е изиграл ролята си и просто няма как те да не запомнят сюжета, няма как да не запомнят героите. Защото според мен това е начинът, по който би трябвало да се преподава. С съпреживяване на учебното съдържание. Защото ако просто използваме единствено традиционните методи, просто няма да се получат нещата. За мен истината е в това да ги комбинираме традиционните с иновативните днес методи. И мисля, че може да преминем нататък, след като обясних за театъра в класната стая. Другото нещо, което според мен е много печелившо, конкретно за ученици с специални образователни потребности, но и не само, това е създаването на тези книжки, които може да видите, като как ги създаваме. Предварително аз разработвам картинки чрез изкуствен интелект, използвам изкуствения интелект и смятам, че не е враг в образованието, защото при работата с текстове, казах ви, че на първо място аз рисувам страшно много на дъската, докато се чете. След това, ако има вече готово филмче, гледаме конкретното филмче, но и накрая задавам на изкуственият интелект да ми изработи картинки по конкретните епизоди на приказката. В случая виждате Тримата братя и Златната ябълка. Задачата пред учениците е, след като познават добре приказката, да подредят моментите й, да ги отсветят. Най-накрая правим преразказ, като този преразказ в конкретния случай беше от името на любимия ви герой. Така че учениците, освен че познават героите, те могат да оценят техните действия, да преценят кой им е любимия герой, да се аргументират защо е той. Освен това, накрая мога да им дам допълнителна задача, например да довършат приказката, да съставят свой край или нещо да променят. И кое е печелившото? Кое е трудното при работата с деца с специални образователни потребности? Лично на мен ми беше трудно да възприема това, че тези деца имат нужда от почивка. На тях им е трудно и те няма как да бъдат 40 минути концентрирани в една и съща дейност. Затова аз им позволявам, когато се уморят, когато виждам, че те са изморени, да спрат с писането за момент, да спрат с разказването за момент и да отсветят картинките си. Така всяко дете успява да работи със своето темпо. Разбира се, съставянето на преразказ е доста трудна задача за тези ученици. Затова аз съм в една голяма помощ. Но тези, които могат да се справят при работа с деца в норма, те нека да го направят сами.
Така че това е един доста продуктивен модел на това как да работим в разнородна класна стая, което казах, че е моята най-голяма трудност. Минавам набързо и през следващите неща. Създавам отборни викторини, които също са вдъхновени от моята учителка по математика, която ни разделяше по отбори и решавахме задачи. Сега не решават задачи, отговарят на различни въпроси. Това е метода на така популярните куизове или викторини в страната, които ги има във всеки един град. Аз съм също фен на тях. Така че учениците работят, като получават точки на всеки един кръг. Накрая смятаме кой има най-много точки. Получава се като състезание и състезателният елемент допълнително мотивира учениците да работят. Другото, което може да видите долу, отново е визуалното презентиране на информацията и последното, за което ще кажа, за да не прекалявам във времето, е задаването на творчески задачи. Смятам, че това учениците да творят е едно умение, което изключително много бих искала да развивам в дигиталната ера, когато изкуственият интелект може да създаде всичко. Искам да насърча техния естествен интелект и те да създават истории. Тук може да видите една задача по Байганю. Учениците трябваше да съставят свой текст на тема моята среща с Байганю. Какво ми беше изключително любопитно на мен самата, когато четох създаденото от тях, дори и преди това, когато получих техните разработки, че ученици, които не са били толкова активни в часовете, ми бяха написали по 4-5 страници, в които разказваха за Байганю, за тяхната среща с Байганю. И най-интересното беше, че всяко едно дете беше разказало това според собствената си призма. Например, на едно момиче му предстоеше рождения ден след няколко дни. Тя, разбира се, разказа Байганю на рождения ми ден. Друго момиче беше родено в Испания. На нея пък е много трудно самото говорене на български, построяването на изреченията. Изобщо, дори изразяването на глаголи в бъдеще време, тя не казва ще ходя, са ходя. Така че тя се научи на тези неща, пишейки този разказ. Нейният разказ беше Байганю намира лудата си любов в Испания. Та накрая дори Байганю се ожени за своята възлюбена испанка и имаха 2 деца, наречени Ракия и Салата. Така че ми беше много забавно, защото дори учениците познаваха стила на Алеко Константинов и пишеха чрез хумора, разказваха, беше много интересно. Едното момиче създаде своя разказ "Моята сватба с Байганю". Тя е от малцинствата и при тях, разбира се, има тази практика, все още съществува, за ранната женитба. Така че ето как всяко едно дете наистина преживя Байганю. Наистина така се срещна с Байганю. Разбира се, след това не мисля, че имаше ученик, който не познава Байганю, който да не знае характеристиките на Байганю, без да ги зубри, без да пише по диктовка какъв е Байганю. Просто те го познаваха истински. Много ти благодаря. Успях да се Ще имаме още и за Байганю малко по-нататък в уебинара. Може да задавате своите въпроси към Йохана в чата или в мястото за въпроси. Имаме вече няколко въпроса към теб. Ще започна с този. Колко време ти отнема подготовката на всички тези различни методи? Да си призная честно, това е доста различно за всяко нещо, което подготвям, но обикновено идеите ми идват много спонтанно. Например, приключвайки с Серафим и разглеждайки урока си за следващия ден, който трябва да преподавам, видях, че трябва да правят характеристика на герой. Понеже вече правиха характеристика на героите от Принцът и Просека, реших да използвам нещо малко по-нестандартно, нещо, което да им бъде истински полезно и в живота. Накарах учениците си да направят CV, автобиография на Серафим, да си представят, че той ще кандидатства някъде за работа, да го опишат според това, което знаят от текста и, разбира се, да вложат малко творчество, като им казах това, което ви е ясно от текста, го направете с синьо, това, което се си измислили с черно. Така че доста често при мен идеите се случват много спонтанно, много бързо, но ако трябва да седна да ги опиша, благодаря за този въпрос, защото сега е момента да кажа, че съм автор на проектно базирани уроци към
Преподаваме БГ, там качвам готовите си вече разработки. Искаме се да имам малко повече време, за да качвам идеите си, но за сега стоят като просто идеи в главата, които успявам да реализирам доста спонтанно и интуитивно, но понякога признавам си, отделям си много време и пак да кажа, изкуственият интелект изключително много помага при създаването на работни листове, защото аз не работя почти изцяло с учебниците. Учениците може би са свикнали от начален етап да ме питат: госпожо, на коя страница сега? И аз им казвам: не ти трябва учебник. Нали знаеш, че не ми харесва? И примерно им давам някакви работни листове, защото за мен учебниците са просто изпълнени с условия, които учениците не разбират. На тях им липсва тази функционална грамотност. Те не могат да разберат условията, а камо ли да направят упражнението. Затова аз създавам работни листове чрез изкуствения интелект, който радвам се, че го има, защото точно този въпрос за времето, което подготвяме, помага. Улесняване. Ще пратим линк към твоите ресурси в Преподаваме БГ на всички участници след това. Да, ако ви е Заедно с интересно, аз записа. ще говоря за инфлуенсъри, защото това е една дума, която може би е табу сред някои учители по литература, но аз я използвам с цел да се стоя по-близко до учениците и да ги ангажирам. Така че петокласниците се превръщат в инфлуенсъри, но ако ви е интересно, може да прочетете в сайта. Чудесно, ще изпратим линк. Още един въпрос към теб. Имаш ли съвети как могат да се използват тези методи и по история, конкретно насочени към деца с специални потребности? Интересно е, че колежката ми по история също прилага проектно базирано обучение, като дава на учениците да съставят проекти. Дори мисля, че ги беше накарала да влязат в ролите на исторически личности. Единият да е Софроний Врачански, другия да е Петър Берон. За съжаление не успях да вляза в нейния час да видя, тъй като часовете ни се препокриват, но би било доста ефективно, според мен. Може да се приложи театър, може да се приложи дори играта "Познай кой съм аз". Разбира се, работните листове от изкуствен интелект са приложими за всеки един предмет, но изискват доста критическо мислене, в което не се съмнявам, че учителите го имат, но просто не винаги изкуственият интелект създава сам нещо добро. Трябва да го поправиш около няколко пъти, да се ядосваш около половин час и в крайна сметка се получава. Така че да, но сигурна съм, че работата заедно, със сигурност учителя по литература и учителя по история е доста продуктивна. Съвместната работа, защото когато учениците при мен учат за Възраждане и по история учиха за Възраждане, така че може да се получи един урок по български и по история заедно, стига колегите да имат тази възможност да работят заедно, да проведат един такъв урок. За съжаление, с моята колежка нямахме тази възможност, просто защото часовете ни се застъпват. Но може да се направи нещо в тази връзка и би било доста ефективно, сигурна съм. Добре, много ти благодаря. Приятно награждаване ти пожелавам. Благодаря ти, че се включи, макар и така с ангажираната програма. И Бай Ганьо пак ще присъства в нашия вебинар и през практиката на Стойна, старши учител по музика в Трето основно училище в град Търговище. Заповядай, Стойна. Добър вечер на всички. Стойна Кичукова. Трето основно училище наистина, както каза госпожа Цонева, е изключително трудно място за работа. Децата ни пътуват от 12 различни населени места и родителите са с изключително нисък образователен статус и повечето работят извън страната също така. Нямат никакъв контрол нашите деца. Затова намерих начин, случи се напълно интуитивно, всъщност така ме върна към Бай Ганьо. Много искам да ви разкажа началото на моята история и после да кажа отново за Бай Ганьо. Началото беше в далечната 2019 година. Както на всеки съвет имаме нужда от
тържество по случай годишната на училището и се вадят стари сценарии от всякъде с песнички, стихчета. Всеки клас има желание да направи нещо и моето предложение беше да направя една цялостна визия за това тържество, като създам един музикално-танцов спектакъл, който беше с 12 части по извора на Белоногата на Петко Славейков. И се получи един изключително грандиозен спектакъл, на който дори кмета на града плака. Това ме докосна изключително много. Бях като творец постигнала това, което исках. Колектива обаче беше зад гърба ми 100%. Това не може да бъде направено с 80 деца на сцена, ако няма наистина един голям и хубав колектив, който да подкрепя. Втория ни спектакъл беше по Майчина сълза на Ангел Краличев. И 24-та година поставихме последния си трети спектакъл за сега, който е по 3 разказа на Чудомир. Тогава запознах всичките си ученици и така наречените славейковци, танцова формация славейковци, с това какво означава увертюра, какво означава първа част, втора част, трета част, как се развиват музикално-сценичните жанрове. Успях да ги запозная и те боравят с сложната музикална структура вече много по-смислено и успяват да претворят тези сложни термини, които всъщност нямат визуална представа. Преди нямаха визуална представа, сега могат да го видят на терен как се изработва. Разчитам изключително много на музиката на Георги Андреев, защото той е мой преподавател от широка лъка и мой голям вдъхновител. Гласа, който използвам през повечето си спектакли на Нели Андреева, една от най-добрите певици, които някога съм срещала през живота си. Изключая това, че е моя много добра приятелка. Тя е едно голямо сърце. Тези записи, които ползвам аз, не наричам музиката фонова, защото тя не е фонова, тя е в основата на цялото действие и много въздейства на самите деца. Как възникна моят темброви модел, който искам да ви покажа? Старите българи казват сиромах човек, жив дявол. При положение, че нямаш пари, разчиташ на една национална програма заедно в изкуствата и спорта и за костюми, и за зала, и за всякакви такива неща, се оказа, че не мога да си позволя технически да озвуча записа и така започнахме с извора на Белоногата, закарах всички учители, които ми бяха необходими в професионално студио, записах техните гласове и започнах да влагам в репетиционния си процес, да направя главните герои на децата да звучат така, че да усетят самото произведение, защото то е трудно. Произведението не е за... Мисля, че то се изучава дори в 10-ти клас, аз го правих с прогимназия. Но накрая на тези спектакли, с този темброви модел, който имам аз, децата говорят много по-уверено български. Разбирам разликата между турския и ромския, имат разлика в вокалите и в гласните и ударенията на езиците. Това успявам да преработя и помагам изключително много на колежката си по български. С нея пишем сценариите по всички спектакли и усещаме, че сцената вече не плаши децата. Всеки клас се превърна в един екип, а цялото ни училище се превърна в една голяма общност. На всеки край на спектакъл или на наша сбирка, където и да са, винаги им задавам 3 въпроса, защото връщайки се от един конкурс в Ловеч, ги нарекаха така с едни нецензурни, но така нарекаха ги цигани и плачейки ги попитах кои са те и им казах, че искам да ми отговорят, че са славейковци. След това ги попитах какво могат и те ми казаха, че с мен могат всичко. И защо могат? И те отговориха, защото сме заедно. И така направихме общността си от ученици и учители заедно, чрез моя тембров модел. Сега готвим Бай Ганю. Поканила съм едни от най-добрите рапъри на България, които се съгласиха да работят с
училище. Владислав Керанов ми помогна за симбеците на рап частите. Имаме рап, имаме фолклор, ще имаме балет. Виенски вал, свързан с ръченица, за да можем. Байганю ще бъде в операта на гарата. Изключително интересно. Овертюрата отново е с много, много замисъл, изключително на музика на Георги Андреев. Едно невероятно изпълнение ще бъде. Много тежко, но имам екип, както ви казах, от прекрасни колеги, които са зад мен. И сега искам много да ви пусна какво означава, какво са нашите спектакли. Надявам се да ви харесат и на вас. И ако някой иска да работи по този начин, да му предоставим музиката. Аз напомням, че можете да записвате вашите въпроси към участниците в чата или в полето въпроси и отговори, за да можем да им ги зададем, тъй като виждам, че някой вдига ръка. В такъв формат сме, че не могат да се задават въпроси устно, но ви молим да ги пишете в чата и ние ще ги зададем на участниците. А същото и за хората, които ни гледат през Facebook Live. Може да пишете в чата в Facebook. Ние ще предаваме към участниците. Сега да видим видеото. Аз не чувам звука. И аз не чувам. Лили, дали може да върнем от началото с звука? Не от презентацията, ами от твоя компютър. Докато тества Лили видеото, Стойна, задавам ти един въпрос, който дойде още по време на твоето представяне, по време на отговора за предизвикателствата. Въпросът е как конкретно успяхте да отразите напредъка, за който говорите? Напредъка се чувства. Трябва да дойдете да видите академичните им успехи. Като говорим за успехи, ние тръгнахме от успех на матурите 2,80 и сега сме на 3,90, което е почти на средното ниво. Мисля, че напълно измерване. Аз в момента изследвам децата от предходния спектакъл и от този. Ще напиша методика за работата си с този тембров модел и как въздейства върху децата и тяхното развитие и формиране на ключови компетентности. Така че ще мога да го обосновя и академично, ако някой има желание да погледне, но то се личи в тяхното отношение към нашата институция. Нямаме чат, аз поддържам много близки отношения с всички славейковци, формирани са множество групи, които през цялото време всеки материал, защото 6 месеца ни трябва за да подготвим музиката, текста, всичко преди изобщо да започнат репетициите. В всяка една от социалните мрежи се пише вече на български. Те не можеха да пишат на кирилица, нямаха дори на телефоните си, никой не им позволяваше от техните семейства, нали, да си инсталират такава клавиатура, т.е. трябваше на изнесените родителски срещи да помоля да инсталираме кирилица, за да могат да си пишат заедно с нас и за да научат и пунктуацията. Нямаме толкова много пререкания и физическа разправа. Това беше един от бичовете в нашето училище. Това да видиш деца как, виждайки и имитирайки това, което се случва, предполагам, в техните социални общества, да го пренасят в нашето. Това измервам аз. Измервам начина, по който
успяват да аргументирано да защитят своята позиция. Те използват цели изречения. Те знаят по български, ако видите какви успехи, съжалявам, че моята колежка по български, тя можеше да даде тези по-конкретни данни, да ви каже, защото на всеки тест, който прави, се вижда разликата. Естествено, не с всички можем така да работим. Имаме много тежки сопчета, деца с специални потребности, извинявам се, но тях съм ги включила в музикалните постановки само в танцовата част, за да не се чувстват излишни от нашето общество на славейковци. Дали ще имам възможност да им покажа какво е? Да тестваме сега. Като че ли още не се... Сега стана. Лили, ако искаш само от началото да го пуснеш. И да видим дали ще прекъсва така, ако не ще опитаме от друг компютър. Дори само да дойдеш на Стамбул да те заведа, да видиш де е хубаво, да познаеш, що е уход. Докъдето аз съм Лена, а най-хубави срай. Що са ми 300 прозорци, като мога всякога от едно само прозорче да гледам деня слънцето. Клева, заклева и клетвата ми вярна е. Първо ми либе Никола, първо венчево, той ще е. Имаме някакъв проблем с звука. Докато старата лястовичка смогна да грабне рожбата си от огъня, един въклен падна в гнездото и парна лястовичето по дясното крило. Мило мое дете, ние днес ще заминем на юг. Ти не можеш да дойдеш, защото не можеш да летиш. Братко Ветре, като ходиш над света, ако минеш през България, отбий се при моето сиропно пиле и му кажи да се пази от черния котарак. Кажи му още, че моето сърце изсъхна от мъка. На межо Ти дома му си се заловил да обявиш нашия град за курортен, ама прави си сметката. Родът ти голям из цяла България. Шапочна се точат всяка година гости. Няма бял ден да видим и те излез. Ерели кълбетата с цепените парцани. Ето ги бях приготвила за черни. Развили ги, изкачили ги по дървета и по зьо, и с тях се направили градинско веселение. Като ма блъсна и на глава. Ту вечерта не съм станала сестра. Какви бяха тия гости, какво бяха и чудо. Кучето му е картина и му рече само: седни си под някоя круша и чакай да ти донесе заека само. Няма да гърмиш, няма да търчиш. Каталог. Не ми се продава, бей. Разберете. Не ми се дава. Жената ми вземете. Без пари ще ви я дам, ама кучето не давам. 3 пъти гърмяно. И колко пъти ветеринара са мъчи да го отрови, ама не е куче като куче. Ни куршум го лови, ни отрова гълта крастата проклета. Не обичам как сийки и не съм от тия, дето се бъркат в хорските работи. Ама има едни жени като Тана Папучкина, като разчекнати ни уста, като ханджийска порта. Ох, каквото такова. Тяхна работа. Да си мълчи човек и да се не смразява с хората. Да започна да ти разправям как сике. Ами не ми е по характер. Благодаря за видеото. Това, което не чухте, е музиката, която стои и води текста и цялото действие, но се надявам някой ден да ни дойдете на гости и да имате шанс да погледнете в YouTube. Имаме тези
спектакли са там, да ги погледнете изцяло, да се вдъхновите, да направите нещо такова. Моето желание е да спрем да разнасяме различни сценарии и да мислим в една посока целия екип, защото повечето хора мислят по-добре, отколкото една птичка пролет не прави, както се казва, но е хубаво да има някой, който музикант да ви помага в тази насока. Надявам се да имате качествени музиканти около вас и ги използвайте по предназначение. Благодаря. Много впечатляващо, наистина. И аз бях много впечатлена първия път, като видях спектаклите. Те, между другото, са качени в YouTube. Стойна, имаме 2 въпроса към теб от чата. Би ли повторила 3 въпроса, които задаваш към учениците след приключване на спектакъла? Първият ми въпрос към тях е: кои са те? Те знаят, че нашата формация се казва Славейковци. Затова първият отговор е Славейковци, втория е какво можете? Те ми отговарят всичко. И третия ми въпрос е защо можете? И отговора им е защото сме заедно. Благодаря ти. Още един въпрос. Може ли разяснение как учениците работят с текста по време на подготовката? В началото никога не ги карам да учат текстовете наизуст. Работим фрагменти от всяка една от частите в малки групи, в часовете по занимания в български език. След това се събираме и спираме да четем текста. Те трябва да го представят чрез движение на сцената. Имаме само един главен герой, който избираме с така наречения малък, нали, те преценяват кой е по-добър в изразяването на сцената, защото те трябва да усетят емоцията на учителя, който е пред тях, който ги води. Това са любимите им учители и те обожават да ги имитират, така че това е водещото при нас. Се опитат да ни имитират и ние, нали, стоим здраво пред тях, за да ги водим. Има въпрос дали ще изпратим линкове към спектаклите. Разбира се, на всички регистрирани. И сега след малко мога да ги пусна и в чата. Ще изпратим линкове към спектаклите. Тони, още един въпрос. Можеш ли още веднъж да обясниш как точно прилагаш този темпров модел? Тези гласове бяха само на вашите колеги, нали така? Да, това са начални учители, нашия медиатор, учителя ни по физическо, учителя ни по история, госпожата ни по български. Елена Цонева участва като тя... Всъщност децата, които толкова много се стараха да спечелят тази роля, да бъде клюкарката, нали, главната, тя всъщност беше една от нейните ученички от 1 до 4 клас. При мен вече влезна в 5 клас и чувайки нейния тембър, реши, че ще се пребори с конкуренцията и ще научи целият текст брилянтно. Много старания полагат. Наистина, това, което е най-хубавото при нас, че намалихме отсъствията и безразборното ходене по улиците. Те са непрестанно, защото знаят, че не се ли справят с учебния материал, за тях репетиции няма да има, а да са част от общността ни, за тях е огромна гордост. Написах един химн, който също много харесват, в който се пее: на корени силни сме младите вейки, растем и се учим чрез мъдри слова, достойните на дядо Славейков ще носим с вдигнати гордо чела. Елена Цонева го знае по-добре от мен. Благодаря на всички за вниманието. Извинявам се, ако съм била многословна. И аз благодаря. Поздравления от много хора от чата за практиката. Оставаме в Търговище, но ще се пренесем от спектакъла, от сцената в музея с практиката на госпожа Елена Цонева, изнесени уроци в Регионален исторически музей Търговище. Заповядайте. Може да включим отново и презентация. Здравейте! Елена, само микрофона. Да. Още веднъж. Да, сега трябва да е както трябва. Здравейте! Аз
искам да ви представя една практика, която обхваща всички ученици от класа, независимо дали са с специални потребности или по-бързо успяващи. Практиката нарекохме "Учим и творим в музея". Тя е подтикната от идеята ми да влязат всички деца в учебния процес, да бъдат център. И тази практика представлява ежемесечни изнесени уроци и занятия, проведени в Регионален исторически музей Търговище. Имаме удоволствието да бъде създаден образователен център към музея, където работи музеен педагог. С нея в началото на учебната година изготвихме един план, по който имахме ежемесечни посещения. Основната цел на тази практика е да се създадат условия за осъзнато усвояване на учебното съдържание чрез учене, чрез преживяване, практическа дейност, активно участие на всички ученици. Уроците обхващат различни учебни предмети, които изучаваме в начален етап на образование: родинознание, изобразително изкуство, технологии, дейности по интереси различни. Обучението се осъществява основно чрез практически задачи. Ние там, отивайки, задължително правим нещо. Тези работилници са творчески, демонстрация на различни занаяти, запознаване с културно-историческото наследство на родния край и необходимостта от усвояване на знанията в практическа насоченост предизвика създаването на този план, на тази програма. В реализирането ѝ се въведе различен подход, социализация. Интересното е, че когато започнахме, аз в началото предупредих родителите, че ще има една малка сума, която трябва да се заплаща като вход в музея. Нито един родител не възрази. В дните, в които ние имахме посещение, това беше обявявано седмица по-рано, нямаше нито един отсъстващ. Често ми се случваха да водят децата, които са болни, само за този час и пак да си ги вземат в къщи. И така, започнахме от ноември месец с урок в Славейковото училище. Ние го наричаме така, защото в него първи главен учител е бил Петко Рачов Славейков. И нашето посещение там беше посветено на патронния празник. Децата се запознаха първо на презентация с делото на Славейков, с неговия живот, с това какво е направил за нашия град, с това как е създавал стъпка по стъпка училището. В стаята на класното училище децата откриха приликите и разликите в начина на учене тогава и сега. Решаваха ребуси, буквословици, решаваха кръстословица, показаха отлични знания, което изненадаме в даден момент, защото не предполагах, че са запомнили толкова много от това, което съм разказвала. Най-емоционално при това посещение беше писането с перо и с мастило, така както са пишели
Славейковите ученици. И тези листчета си занесоха в къщи, за да се похвалят. Следващото ни посещение през декември беше работилницата за изработване на автентични сурвакници. Материалите бяха подготвени от музейния педагог. Това, което ние трябваше да занесем, за Адриановите пръчки. Много добре се запознаха с символиката на сурвакницата, с това какво трябва да има върху нея. В края, разбира се, казахме и наричанията, които са свързани с сурвакането, защо се прави, кой ходи да сурвака. Тези неща остават трайно. Тук съм показала снимки от предишен випуск, въпреки че аз продължавам да работя с музея. Това са снимки от предишния випуск, защото практиката продължава. И с този випуск има добър ефект върху развитието на децата. Следващата работилница, която направихме, е свещите с пчелен посъд. Можем ли да ги видим? Това беше за първи път реализирано в Регионален исторически музей. Тези свещички са изцяло екологични. Правихме ги там с материали, осигурени от исторически музей. Някои от децата казват, че могат да си ги подарят само като украса, други споделиха, че могат да си ги запалят по някакъв повод, въпреки че те не празнуват Коледа, но могат да ги запалят на Нова година или на рожден ден, или по някакъв повод, който семейството празнува. Февруари месец беше месеца, в който изготвихме глицеринови сапуни. С тях се усвои създаването на тази красота. Глицериновите сапунчета ги опаковахме и подарихме на майките, но всяко дете си избра цвета и аромата в зависимост от любимите цветове на мама, защото беше това идеята да ги направим и да ги подарим като подарък на мама или баба, защото някои от майките са в чужбина и ги няма, децата се отглеждат от баби, лели и други роднини. За първи път учениците усвоиха една техника, която е много стара, а тя е пластенето на вълна. След като им разказахме откъде идва вълната, защо я използваме, откъде я получаваме, как се оцветява, как се наричат хората, които оцветяват вълната, те създадоха с вълна цветя. Тези цветя използваха за украса на своята раничка и видях ги зашити на дрежки. Няма празник, който не празнуваме в музея. На Благовещене задължително ходим, за да прескочим огъня.
Преди това се разказва защо се прескача огъня. Ние го правим всяка година и учениците, отивайки веднъж, вече в 3-4 клас знаят и сами разказват защо прескачаме огъня, кого гоним. Едната година си бяха донесли сами капаци от тенджери, за да хлопат и да гонят злите сили. По Великден има традиция, в която музея предлага бъдисване на яйца чрез техниката изписване с пчелен восък и с червена боичка. Децата украсяват своите яйца, които занасят в къщи. Стараем се да бъде обикновено на Велики четвъртък, въпреки че в цяла седмица се предлага. И тук ги виждаме на урока по родолюбие, който беше посветен на Никола Симов Коруто, знаменосеца на Белтевата чета, който е роден в град Търговище. Има къща музей Никола Симов Коруто. На 18 май 1876 е убит Коруто и тогава винаги се отбелязва по подобаващ начин от музейните педагози и екскурзоводи. След като разгледахме музея, направихме книжка с живота и делото на Коруто. В тази практика могат да се включат различни етапи на образование. Те не е само за начален етап. Децата могат да усвояват различни неща чрез преживяване. Всички сме убедени, че те запомнят и научават нещата, когато ги преживеят. По-лесно и трайно усвояват учебното съдържание, разширяват знанията си за историята, за бита, за традициите, за културното наследство на родния край, създават различни книжки, в които отново влагат прилагането на езика, прилагането на това, което са запомнили. И така, развиват творческото си мислене, развиват финната моторика, усъвършенстват своите социално-комуникативни умения и най-много работят в екип, помагат си и всички деца участват, дори децата със специални потребности. Много ви благодаря. Вашата практика показва, че ученето не е само в класната стая и всъщност това е нещо, което сме виждали и от други държави. Децата отиват в музеите, седят там по пода пред картини, пред различни експонати и учат там. Много се радвам, че музея в Търговище е толкова активен и че си съдействате по този начин. Един въпрос към вас. Подготвяте ли се за тези посещения в рамките на часовете в училище? Каква предварителна подготовка е необходима както за вас, така и за учениците? Предварително да, говорим, но малко и изцяло музейния педагог им разказва. Разказва по начин, който е достъпен за тях. Не на високия исторически академичен стил, а в стил, в който те могат да го разберат. Подготовката относно материали, всички материали са ни предоставени от музея. Това, което сме
подготвили е едно сварено яйце или пръчката за сурвачката. Страхотно съдействие от музея. Поздравления! Преминаваме сега към Хасковска област. Пренасяме се в село Устрем и Атанас Атанасов, който ще ни разкаже своя опит, както като медиатор на училището, така и учител в целодневна организация на учебния ден. Заповядай, Наско. Здравейте на всички. Няма какво да се лъжем, много е трудно да се работи с деца билингви. Казвам го по този начин, защото аз самият съм дете билинг. Не ме е срам от това. Първо, аз като учител в ЦОУТ мога да кажа, че откакто започнах вече 6-та година, създадох един различен иновативен метод за мен. След като напишем домашните работи, идва веселата част, където децата се чувстват в свои води. Така наречените часове по занимания по интереси. Опитвам се максимално заниманията по интереси да бъдат с препратка към учебния предмет, където се получават игри на знанието. Нарекох ги така, има различни игри. Дойде ми идеята от това за игри на волята и по този начин, разделяйки ги на два отбора, ние карваме отново учебния процес, който е бил в началото на деня. Последното, което правих, това е така наречената бягаща диктовка и бягащ преразказ. Как се случва всичко това? Тоест, приказката беше Пепеляшка в 3 различни епизода, отново разделени на 2 отбора и единият отбор идва, чете част от приказката и се връща, за да каже на другарчето си, което пише. Така всички последствие стават капитани на отбора, но има едно условие. През това време трябва да пазят тишина и да се получи чрез шепнене. Получи се доста весело и доста интересно, когато прочетохме накрая крайните резултати. Друго, което ползваме при нас е миналата година успяхме да печелим проект от той до М, който проект беше за издаване на ежемесечен училищен вестник. Отначало плахо, но после децата искрено приеха нещата при сърце и искрено участваха в самия вестник като редактори, като репортери към нас, техните учители. Отговорността тук, която се получи, даже надмина очакванията. Защото по този начин и родителите се почувстваха значими. Тоест, вижте, моето дете е журналист. Кавички казано, нали? Но това създаде доста емоция и накрая на проекта ние издадохме една книжка с детско творчество. За гостите, нали, които са днес в панела, за някои от тях не знаят, аз съм писател на 3 успешни книги вече и с това ние успяваме по някакъв начин, успявах да им помагам. И много често идваха при мен, аз имам идея, аз искам да го направя, но нека да ми помогнеш. Добре, първия път започнахме, помагах, втория път обаче те се отпуснаха още повече и повече, докато не създадоха свои собствени творби. Да, понякога по-детски погледнато, да, но те се чувстваха значими. А най-важното за едно дете е да се чувства значимо за мен.
Аз в началото на разговора казах, деца виновни няма. Те са плод на обществото, което в момента е. И за съжаление, това, което се вижда, не винаги се успява. Тоест, тук правя препратка към ранните бракове, към това, че уязвимите групи отпадат от образователния процес много често, но ние като колектив се опитваме по всякакъв начин да запазим децата в училище. Колегата ми, който е учител по английски, но също така е много талантлив актьор, имаме и театрална студия Антракт, където имат няколко спечелени награди. Маските падат в град София, също така и в град Поморие. От тук, нали, как работя, следва и как работя и с самите родители. Повечето от родителите са в чужбина. Децата са оставени на баби и дядовци. Това обаче до някъде на нас не помага в образователния процес, защото бабите и дядовците са от поколение, което училището беше приоритет. Това, което обаче е трудното, е да достигнеш до самите родители, т.е. те трябва да изградят доверие към самия учител. А и самите деца, според мен, трябва да имат доверие към себе си. Понеже в нашето училище учат различни уязвими групи, т.е. роми, турци, подетноса на тракийските калайджии. И при първото, когато, знаете, ще дам пример, нали, с точно с определен подетност, с тракийските калайджии имах случай, в който детето сподели, че когато порасне, ще бъде продаден. Безумие, жалко е. Всички деца гледаха с интерес, ще кръста детето Валя, да не ползвам името. Но Валя го приемаше нормално, но децата не. Реших, че трябва да ги запозная с различните култури и техните традиции, колкото и жестоки да са те. Направихме среща първо с родителите. Изразих своите притеснения за разговора с детето. За тях това беше нещо нормално. След което успяхме да направим един клуб с децата от ЦОЛ, понеже аз съм с първи, втори, трети и четвърти клас. Ние сме в смесена групичка. И направихме клуб, от тук започва моята България. В този клуб един път в седмицата, в часовете по занимания по интереси, разглеждахме всяка една култура. Със своите плюсове и със своите минуси. И мога да ви кажа, че точно тук много от децата осъзнаха какви са и че не бива да се срамуват от корените си. И че традициите трябва по някакъв начин да се причупят. Защото в Индия, например, когато преди време, нали, съпругът е почивал, съответно са погребали и жена му жива с него. Но тази традиция е отпаднала, т.е. традициите са хубаво нещо, но да изразяват красота. По този начин се запознахме и с традицията на българските турци. Опитвах се и се опитвам винаги да им показвам положителната страна. Въпреки, че ние учителите сами не можем. Ние учителите имаме нужда от родителите. В тази наша, така да нарека, силно казвам, борба с вятърни мелници. Защото самите деца, когато ние им показваме, т.е. една красива розова долина в училище, опитваме се да
им дадем на някои от децата и първите 7 години. Но когато те се приберат в къщи и там нещата не са както трябва, и т.е. родителите не поемат този ангажимент, който учителите продължават, нещата стават още по-трудно. Другото, което е за работата с родителите, е много важно да се изгради един мост на доверие между всички учители в колектива. Много от медиаторите, които съм срещал, понеже аз съм координатор на медиаторите в област Пловдив и в област Хасково, много от медиаторите, които съм срещал, т.е. те говорят от единствено число. Не може, една птичка пролет не прави. Пак казвам, трябва да бъде всички да бъдем заедно за едно по-добро образование. Защото всичко зависи от нас, т.е. ние какво ще дадем на тези деца и какво ще остане след нас. Всяка променена съдба на едно дете води до промяна на съдбата на неговите деца. Това ние не трябва да го забравяме. И се надявам всеки от колегите, като учител, като медиатор, като човек, работещ с деца, независимо от това те какъв етнос са или какъв цвят, да се зададе честно въпрос. За какво сме в българското образование? Една променена съдба, колеги. Една променена съдба променя идното поколение. Аз ще оставя малко повече време за въпроси, ако някой има. Мисля с това да завърша. Люба? Много, много ти благодаря за силното послание, с което завърши. Има въпроси към теб. Започваме с този: какво означава изнесена родителска среща? Как изглежда тя? Можеш ли да разкажеш? Изнесената родителска среща избягвам да я правя в заведения, защото в заведението предлага бира, цигари, говоря честно и искрено, нали? Мисля, че мога. Правя я в читалищата. Успях да разговарям с кметовете по населени места, понеже, както казах, ние сме средищно и защитено училище и от 3 села учениците идват в нашето село. Успях с двете кметици, които са на съседните села. Направихме много добри родителски клубове. И успяхме тези хора, има хора, които никога не бяха влизали в читалище. Но дойдоха. Дойдоха заради техните деца. И в момента даже опитахме се да направим коледен базар. Няколко години се опитвахме да го направим. Но тази година беше да помогнем на едно момче, което е болно, и повярвайте ми, успяхме. Успяхме не с кой знае каква сума, но успяхме с това самите родители да приготвят в къщи, да донесат, да участват в базара, да продадем за добрата кауза, с което показаха и на своите деца какво може да правят. Но задължително обърнете се към кметовете, защото институцията читалище все още съществува и е по-добре, когато седнат в читалище, а не навирили цигарите с бирите в заведението. Това е изнесената родителска среща по места. И аз да добавя тук накратко. Идеята е, че родителската среща не е в училището, а самите учители отиват при родителите и в общността. Още един въпрос. Това е още от представянето, което направи в началото. Какви са идеите на колектива, които ти спомена, че са подкрепени от вашия директор, които работят по отношение на напредъка на учениците? Идеите на колектива са примерно, когато някога, както казах, имам някаква идея. Тоест, ще дам пример. Бях поискал да ми се осигури материали за работа. Примерно да отидем на екскурзия.
да, да използваме различен метод на преподаване, ако щете го наречете. Тоест, всичко, което е добро за децата, това ни е казано, всичко, което е добро за децата и мислите, че е добро и би помогнало те да идват на училище, аз ще ви подкрепя. Тоест, каквито идеи имаме, за да може децата да посещават училище. Дори залагаме повечето на екскурзии, залагаме на, как да го нарека, просто на малко по-различен начин на преподаване. Ето това, което правя, примерно в занимания по интереси, понякога бягам от самите теми. Кое е това, което според теб най-силно се отразява по отношение на посещаемостта? Знам, че вашето училище вече почти няма отпаднали ученици. Кой е този най-силен фактор за това децата да са в училище? Кой е най-силният фактор за това? Най-силният фактор, аз го казах още в самото начало. Най-силният фактор е да влезем в общността, да говорим с родителите, но да говорим с родителите често. Какви са приоритетите му за неговото дете? Какви са неговите желания за неговото дете? Аз като медиатор успявам на 99% да достигна до тези родители. Като моето работно време не приключва в 5 часа, когато се прибера. Понякога комуникираме и в 11 през нощта, когато в Англия, нали, времето е малко по-различно като часови диапазон. Понякога звънят, но винаги са ми казвали истина. Аз споменах, че пиша разкази. Единия разказ бях, между другото, нали, ти го пратих. Това, което преживяваш с самите родители, просто трябва да им кажеш истината. Такава, каквато е, дори понякога да е тежка. Но мисля, че да не звучи, нали, самохвално, успях да направя този мост към от училището към общността. Да, понякога не се разбира. Искрен съм до болка, защото да, понякога има проблеми. Да, понякога родителската общност опитват се да лъжат. Тоест, послъгват. Така е факт. Но ние пак казвам, ние променяме децата такива към по-добро. Към по-добро. Общо взето. Благодаря ти. Позволявам си да върна по още един въпрос. Има в чата към Елена и Стойна. Елена, каква е организацията за изкарване на децата от училище? Както и дамата в чата споделя, чували сме и на други места, че всъщност родител ни споделя в чата. Учителките на моите деца изпаднаха в шок при подобни мероприятия, а вие успявате толкова често да ги изкарате от училище. Когато има желание, има и начин. Вярно е, документация има, без попълнени и подписани документи никой не излиза от училище, но пък за това нашето ръководство никого и никога не е спирало да проведе изнесен урок, независимо. Ние имаме и други изнесени занимания, не са само моите уроци. Много често ходим в пожарната на такива изнесени уроци, в полицията, в регионална библиотека. Имаме много такива изнесени уроци. Да, документацията ни е готова. Още в началото на учебната година родителите подписват декларации, с които ни разрешават да извеждаме децата във връзка с дейности, свързани с учебния процес, след което останалите документи си ги приготвяме, а ръководството никога не отказва да ни ги разпише.
Напротив, осигуряват някое необходимо и транспорт, осигуряват ни това, което ни е необходимо, за да реализираме дейността. Много благодаря. И Тони, вече има желащи училища да направят спектакъл, подобен на Славейковците. Има въпрос към теб, как могат да се свържат с теб относно музиката към спектаклите и дали би предоставила музиката и сценария за реализация и на други училища. За първите 3 спектакъла имам разрешение от Георги Андреев и от Българско национално радио, чието записи използвам, и тяхното съгласие, че може да се използват с учебна цел, т.е. във всички училища, които имат желание. Бих предоставила записите, за да направят свои темброви модели на учителите, които присъстват, или да използват тези, които имат вече готови. Единственият, за който пише методика обаче в момента за танцовите части, е последният ни спектакъл Байганио, защото така доста усложних нещата, то порастваш с годините. И не съм разговаряла нито с Димчо, нито с Блян, нито с Владислав Керанов, дали ще позволят последния спектакъл, който още не е направен, да бъде даден в училищата, но първите 3 с най-голямо удоволствие. Имаме сайт на училището, в YouTube могат да бъдат намерени и изгледани, защото е наистина огромен ресурс на педагози. Имаме много смяна на костюми, изключително много деца. Това са 80 деца на сцена, всички трябва да минат през танцова зала. Така доста работа има, но много се радвам, че има така желание някой да подхване тази идея и да предостави една качествена продукция на голяма сцена. Наистина сцената е огромна школа. Нищо не възпитава толкова добре децата, колкото колективната работа. Даже моля Елена Цонева да каже как се чувстват нейните деца след работата. Последните 2 седмици те участват в увертюрата. Какво са ти казали децата, госпожо Елена Цонева? Какво са ми казали децата? Децата винаги са безкрайно щастливи. Те настояват да ходят на репетиция. Аз по-скоро бих искала да кажа това, което аз забелязах. Знаем, че децата много се променят. Последният ми випуск е с много екранни деца. До тях се стига много трудно, много трудна концентрация, много трудно е да им грабнеш вниманието. И започвайки Тони да прави последната постановка, ние започваме да ходим на репетиции. Това, което ми направи впечатление само след 2 репетиции, че децата вече не само ме слушаха, а ме чуваха. Не мога да го обясня, но дисциплината, мотивацията, това, че се изявяват, започнаха да слушат много внимателно, да ме чуват. Те така или иначе си слушат, не нарушават дисциплината в час, искам да кажа, но сякаш до сега по-малко са ме чували, по-разсеяни са били. Сега работят, те са първи клас, втори клас, извинявам се, са нейните първи и втори групата. Участват в увертюрата заедно с седмокласници, с 7, с 6 и с 5 клас, и това наистина ги прави една много споена група. Много са щастливи децата, наистина. Но дисциплината е желязна, можете да знаете, с всеки екзерсис. Започваме, свършваме с нашите фрази, които са ми много важни, да знаят, че ги обичаме, и така колкото и да повишаваш тон, да връщаш на места, които трябва да бъдат доработвани. Никога не протестират. Стоят в залата 1.5 часа. Не мога да ги изгоня от залата, за да продължа да работя с друга група. И така, но да, с най-голямо удоволствие. Извора на белоногата имаме Майчина сълза, имаме и 3 разказа на Чудомир. Нали, не само от тях, се казва последния спектакъл от 24-та година, който спечели Златна лира в Пловдив на
Музикалната академия. Това бяха моите професори, аз съм техен кадър и така бях адски щастлива, че видяха реализиран всичко, на което са ме научили и те, и в широка лъка го видяха вече през моите деца, моите ученици, извинявам се. Има въпроси как успявате да осигурите толкова богати костюми и декори за спектаклите? Всичко, което правим, е по национална програма заедно с изкуствата и спорта. Занимания по интереси. Имам 2 групи, които съм направила по занимания по заедно в изкуствата и спорта. И имам дарения от лични дарения от така доста Lions Club много често участват в събирането на средства, защото наема на Драматичен театър Търговище е огромен. Те помагат там. Ротари клуб са ни помагали изключително често. Винаги присъстват и се възхищават на тези прекрасни деца и те наистина се развиват по този начин, чувствайки, че имат обществената подкрепа. Много благодаря. Страхотни коментари, много интерес към всички практики получихме в чата. Има въпроси за как да получат разработките колегите, как да се свържат с вас. Ако сте съгласни, в мейла, който ще изпратим утре с целия запис от вебинара и допълнителните ресурси, ще изпратим и вашите имейл адреси, за да може да си държите връзка, защото това е една от нашите идеи, когато правим тези срещи на учители, да може да си обменяте добри практики и да продължите контакта и след събитието. Много ви благодаря. Наистина беше голямо удоволствие да слушам за толкова активни учители и толкова интересни и смислени неща, които правите с учениците. Желая успех на всички, на панелистите ни днес, на всички учители, родители, образователни специалисти, които ни гледат днес, и една хубава вечер ви желая. Изключително много благодарим и на теб. Благодарим, Люба. Благодаря. Приятна вечер. Благодарим. Хубава вечер на всички. Хубава вечер на всички.